Господин Иванов, така вече емоциите най-силните поотминаха. Какво бихте казал? Информациите до нас достигнаха, че сте подали оставка, но тя не е била приета. Господин Батков, на излизане от управителен съвет, е казал, че оставате, за да си довършите проекта, който бил ваш. Ами, да, истина е. Първо, аз съм отговорен човек и при положение, че Левски не влезна в първата шестица, е напълно нормално да си подам оставката. Собственика не е прие. Смятам, че да, не е добре за Левски това, че е в втората шестица. Всички ние страдаме от това нещо, което се случи, но смятам, че времето не беше малко. Ако трябва да бъда честен и откровен, май месец, когато аз се върнах в Левски, нямахме нищо. Един отбор, който трябваше да освободим голям брой от футболисти, да съберем голям брой от футболисти. Нещата не станаха толкова бързо, колкото искаме, за да може да се представим по-добре. Смятам, че отбора в последните матчове на есента показа добри игри и сега също. И не заслужаваме да бъдем в първата шестица. Но какво да правим от тук нататък? Гледаме да довършим примерно това, което е. За нас е важно да Левски да има силен отбор и следващата година да се борим за първото място, а не като сега да се борим за пето, шесто или четвърто. Ще успеете ли да направите силен отбор, да запазите тези, които си струва от този отбор, тъй като и финансовите проблеми вероятно притискат? Сега и мотивацията ще е по-ниска при футболистите, сигурно. Вижте, не смятам, че мотивацията ще бъде по-ниска. Ние имаме мачове да играем за купата, които така не дават достатъчен стимул при отбора да бъде мотивиран. Също смятам, че всеки един трябва да служи място си в Левски и да бъдем наясно ние, като свърши първенството май месец, на кой ще разчитаме и как ще градим отбора си в следващото първенство. Всички е ясно, че последния кръг съдбата на Левски не беше във вашите ръце. Доколко ферплея реши нещата в Коматево? Аз не съм разчитал на другите отбори. Така съм свикнал, че винаги си правя сам нещата. Смятам, че Левски това, че не можа да събере достатъчно брой точки, затова извън шестицата. Нито съм искал и съм вярвал, че ЦСК ще може да ни помогне. Така че това си изцяло наш негатив, който ние трябва да го приемем. Има ли позитиви от оставането на Левски във втората шестица? Ами позитивите вие трябва да ги видите. Левски, мисля, че Левски направи отбор, който така играе добър футбол и си харесва на хората. Смятам, че от тук нататък трябва да изграждаме отбора и тези 6 месеца, които ни остават, или по-точно 3 месеца до май месец, трябва да направим всичко възможно отбора да показва още по-добри игри и да може да синхрона, който искаме да има между футболистите, да бъде много по-добър, за да можем да сме готови за лятото да имаме едно ядро, което само да надградим малко, за да можем да вече да се борим за нещо по-сериозно. От управителен съвет и от тръста казаха, че над 85-6% са били зад вас. Какво бихте казали на тези, които ще кажат Георги Иванов чисто формално си подаде оставката? Всъщност, какво бихте им казали такъв тип мислене? Първото нещо, аз съм Георги Иванов, съм свикнал да нося отговорност. Вече над 20 години е носа, така че за всички тези негативи, които клуба има, е нормално примерно да ги нося аз, след като примерно аз съм човека, който отговаря за резултатите на отбора. А оттам нататък това, което с хората, с които работя и отбора, примерно това, което правя, могат най-добре те да го оценят. Не смятам, че трябва да дам обяснение на някой защо и как се получили нещата. Смятам, пак казвам, че почнахме нещо от нулата. До момента сме стигнали повече от половината, сме стигнали по нашия път. Аз ви казах още в началото, че ние трябва да минем през 3 трансферни прозорица, за да направим отбора такъвто искаме и да бъде, защото не му отива на Левски, нито да бъде 5, 6 или 7, не му отива. Левски трябва да се бори за черните места. И всяко нещо, което се прави бързо, то бързо свършва и е нормално примерно да се прави крачка по крачка и смятам, че до този момент това, което целият клуб, който функционира и детска школа и първи отбор, работим в правилна посока. Пак казвам, не ни стигна времето, загубихме точки от слаби и средни отбори и може би това не липсва и тези точки не липсват сега в момента, където няма как да ги наваксим. Може ли този катаклизъм, защото си е нещо такова, когато отбора е във втората шестица, да кали футболистите, да направи още по-добър колектива? Защото човек като е равен, като по-друг начин ги приема нещата. Ами, надявам се май месец да бъдем по-силни. Всяка трудност, която се създава и която я има, и когато човек се справя с нея, го прави по-силен. Смятам, че нашия отбор ще бъде по-силен май месец. Пак казвам, ако трябва да гледаме това, което бяхме когато започнахме от първия ден в подготовката и в момента, в който сме сега, просто не мога да
намеря още неща. Смятам, че Левски е много по-напред, но за развитие на един отбор трябва етапи, които ние не трябва да прескачаме. И крайна сметка, затова сме на това ниво, защото почнахме всичко от лятото. Ако и такива мнения примерно се чуват, че всичко трябва да почне от начало, че трябва да почнем да изграждаме нов отбор. Ако Левски иска да бъде на същото положение другата година по това време, нека да развали отбора. Смятате ли, че ще срещнете трудности с комуникацията с футболистите и ще загубят желанието си в предстоящите двобои? Опасявате ли се от такъв развалисбер? Напротив, очаквам футболистите да бъдат още по-мотивирани. Е това, което им казах и сега за съблекалнята, че очаквам от тях всеки мач да играят за победа и спечелят купата на България. Така че ние имаме цел, която след още преследваме. Договорите стичат през лятото, ще успеете ли да ги задържите, които се останат? Които заслужават, ще се опитаме да ги задържим. Останалите няма да останат част от Левски. Много ли играчи, които са изказали негативно в участието във втората шестица и са пожелали да напуснат Левски? Няма такива играчи. Плюс това са някакви спекулации, които не знам къде ги пише и кой ги определя. Всички футболисти имат договори, така че напълно нормално е те да станат в Левскито поне до лятото. Не станаха ли 100% за Стойчо Стоев? А в момента, в който съм назначили Стойчо Стоев, аз съм изцяло зад него и смятам, че той си върши перфектно работата. Смятам, че не само зад Стойчо Стоев, аз стоя зад футболистите, независимо, че много от тях чисто индивидуално не можаха и допуснаха грешки, за да стигнем примерно до това място, което са. Смятам, че те трябва да бъдат оставени на спокойствие и отговорностите, които пак носят за резултати, са маса. Така че ако има някой нещо и да напада някой, нека да са маса, не те. Господин Иванов, в тези 6 месеца, които предстоят и в мачове срещу не толкова претенциозни отбори във втората шестица, ще получават ли повече момчета от школата шанс, защото може би сега напрежението върху тях няма да е толкова голямо? Смятам, че има старши треньор, който преценява какъв да бъде стартовия състав за всеки един мач. И не съм аз човека, който може да отговори на този въпрос.